Така много фащаш лицето. Кралят слънце. Да, е видео. Снимай го. Той е видео. Здрасти. Кокимото снимай, той ще говори. Добър вечер на всички. Много ми е приятно, че се събрахме на 3 август, този хубав отпускарски ден, да отбележим моята 20-та самостоятелна изложба. Много се гордея, че стигнах до тук и я направих точно в това пространство, което е сравнително ново за нашата сцена и ме подтиква да направя още поне 20 такива, още по-добри и силни проекта. Настоящата ми изложба се казва Kokimoto Surprise, която обединява дълги години творчество. Общо взето до около 34 години не просто творчество, живота. Моят живот е моят труд, а моят труд, моето изкуство. И това всичко е събрано в тези 38 неща, които виждате тук. Те показват страстта ми, манията ми, култа към нещо от масовата култура, от това така наречено нише изкуство за някой. Наблягам върху външния вид, не търся нищо философско и дълбоко. Това е просто нещо, което ме заплени като малък, за което живях цяла година, за да дойде нова година и аз да получа поредното яйце, което ми осмисляше целият живот тогава и сега е същото, защото ме нарисувайки всяка моя картина с въпросния обект, аз чувствам същото, защото вече нито ефекта от яйцето се запази, нито играчката вътре ме радва, остана ми само любовта. Но тя не е никак малка и смятам, че би ме подтикнала да рисувам поне още, не рисувам, може би да манипулирам този обект поне още колко 80 години, най-малко. Пък нека да кажа още нещо за самото яйце, което всъщност работя, разработвам, татуирах си го и преекспонирам, експлоатирам до момент, в който то приема моя образ и подобие и аз имам самото чувство, че съм го измислил. Което има доза истина, защото аз за себе си съм измислил Kokimoto Surprise. Не познавам самия създател на това, не знам нищо, кой знае какво конкретно покрай свързано с яйцето, нито пък за Фереро, нито пък съм наясно с дистрибуторите за България. Те може би не знаят за мен. Опитите ми да посна нещо на страниците във Фейсбук бяха пресечени, като ми изтриваха постовете, което мен ме обиди, но аз няма да спра. Дано и те нямат нищо против. Мисля, че с нищо не увреждам репутацията им, няма да им навредя по никакъв начин, а напротив, аз съм като една ходеща реклама и един ден те трябва да си платят. Така че до тук за проекта. Благодаря много на домакините Васил и Беляна, които бяха така добри да ме изтърпят, защото аз ставам все по-изискателен и невъзможен с времето и за тези години от 2005 до сега всяка изложба ми докарва все повече нерви и стрес и съм на ръба да кажа край, обаче всъщност това само те подтиква да правиш още и още и така, че те бяха толкова добри, въпреки трудния характер на Васил, спокойното отношение, което това спокойствие в мен липсва, може да изглежда много спокоен, но не съм. Също така и на Биляна. Признателен съм им за това, за поканата. Т.е. аз си го изпросих тази изложба, аз изисквах да я направя тук и те откликнаха. Благодаря ви. Благодаря също така на Видеополика и на нейните организатори, Нено Белчев, Павлина, за това и за всички, за целият им екип, за това, че бяха така
благосклонни да ме включат в програмата и да направим нещо като да си помогнем по този начин. За мен това е важно. Хората, които сме в този град, да се подкрепяме и ние го правим. Ние го правим, успешно или не. Смятам, че това ще продължи. Благодаря и на тях. Благодаря много и ви приканвам да не изпускате програмата Видеохолика. Тя е до 6 август. Аз съм в средата на самия фестивал. Остават още 3 дни, които всеки ден в 3 панела може да видите много интересни, не толкова неща, но се струва да сте там, защото август месец много неща се правят. Имаме алея на книгата, панер на занятия, какво ли не, но то по-скоро ни задушава, отколкото да ни радва и макар и да си купим някое друго романче, това няма да е достатъчно, затова наистина сме им благодарни, аз особено. Благодаря ви. Видеохолика, благодаря на всички, че сте тук, отблизо и далеч. Имам познати приятели от къде ли не е по света, няма да изреждам. Благодаря и на вас, признателен съм ви и ще продължавам да се трудя за вас и за себе си. Продължавам до края на август. Заповядайте всеки Божи ден без